Добре. Аз съм тук. И ти не си имал кошмар от дълго време. Кажи ми за какво става въпрос. Виждам само фрагменти. Бъдещето не е ясно. Вие се борите с орегонците векове. Моето семейство се бори с тях векове. Твоята кръв произлиза от херцози и велики домове. Но тук сме равни. Това, което правим за благото на всички. Много бих искал да бъда равен на теб. Ще ти покажа пътя. Справи се с този пророк. Изпрати убийци. Фейдраута, той е психопат. Виждам възможни бъдещи всички наведнъж и в много от тях нашите врагове празнуват. Но виждам изход, труден и тесен път. Аз съм посветен само на теб. Вярваш ли? Това е форма на власт, която нашият свят още не е видял. Най-висшата власт. Искам да знаеш, че ще те обичам докато дишам. Няма да ме загубиш, докато останеш ти. Мисли 2 пъти, Пол Атрейдес. Млъкни. С тази пророчества ни превръщат в роби. Ти не си готов за това, което идва.